Защо започнах и с тези видеоклипчета? Започнаха карането между зайките, защото доколкото разбрах е тръгнало от две момичета от 8-те класове, знаеш ли каква е истината. Не знам каква е истината и не ме интересува каква е истината. За мен това е много глупаво, защото всеки, който иска, който може да го прави това нещо. За мен това не е някакъв вид изтъкване, някакъв вид показване коя съм аз и така нататък, и колко съм някаква и така нататък, и колко някакво създавам. За мен това е просто добре прекарано свободно време, защото мисля, че те ме обогачават по много начини. И си мисля, че е забавно, не само за мен, мисля, че е забавно за приятелите ми. И не ме интересува, нито ме интересуват караниците, нито откъде е тръгнал, нито така нататък. Мисля, че човек трябва да е на нещо. Не знам.